Може. Не виждам спе да виждам. Ай трактор. Кой е трактор? ИМТ. Няма, кой ти боли без зори? С той боли. Не, не. Моторто не тръгва. Не си пробудим дете. Не си, не си, айде. Моторко за дърва. Моторко за дърва и бубо. Моторко за дърва и бубо и готва. Слушай. Остави цигара. Опане, тръпа. Моторко за дърва и... Ова е и бубо. Слушай. Ешмотски. Айде да не пътя на